Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Това е посветил нас 9 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Държавният глава подписа указите, с които назначава новото служебно правителство и насрочва изборите на 27 октомври. Церемонията по заклеването на кабинета Главчев 2 трябва да се състои днес в парламента. Пред Народното събрание е Борислава Алексова. Добро утро. Всъщност до тук се стигна, след като 50-то Народно събрание се провали и в трите си опита за съставяне на редовно правителство, а първоначално посочената за служебен премиер Горица Грънчарова не успя да сформира екип от министри, който да се хареса на държавния глава и съответно той не беше одобрен. Днес се очаква второто правителство на Димитър Главчев да положи клетва пред 50-то Народно събрание. Тази процедура се извършва за втори път след промените в Конституцията през предходното Народно събрание. Всъщност големи изненади в състава на правителството на Димитър Главчев няма. Промените в правителството са на три министри. Именно ябълката на раздора се превърна мястото на шефа на Министерството на вътрешните работи, досегашният министър Калин Стоянов. Той предизвика и доста така скандали между политическите сили и стана и причина да не бъде одобрено правителството на Горица Грънчарова. Той обаче стана ясно, че ще бъде заменен от Атанас Илков, който до сега беше шеф на националната полиция. Това, разбира се, предизвика отново бурни реакции в политическите сили, но нека видим и какви са другите промени в състава на правителството. Външният министър вече е Иван Кондов, а Димитър Главчев няма да изпълнява функциите и на премиер, и на външен министър. Иван Кондов е досегашният заместник министър на външните работи. Промяна има и в транспортното ведомство. Красимира Стоянова застава начело и тя замества Георги Гвоздейков, който е сменен заради последните скандали и проблеми в българските държавни железници. Днес очакваме политическите реакции на повечето политически сили, но от Продължаваме промяната Демократична България вече направиха коментар относно новите промени в състава на Министерски съвет. Какво заяви Божидар Божанов в ефира на Денят започва? Нека да чуем. Той по-скоро би бил проводник на изборните конкретно интереси на господин Пеевски. Както беше и Калин Стоянов, във външното министерство кариерен дипломат, напълно очаквано и разбираемо. В транспортното министерство аз познавам госпожа Стоянова от около 10 години. Тя тогава и още отпреди това работи там. Очаквано в служебен кабинет да има хора с административен опит в конкретната структура, за да не трябва те първа да навлизат за краткия срок, който са там. От Възраждане също изразиха неодобрение към назначаването на Атанас Илков. А от БСП пък изразиха задоволство за това, че Димитър Главчев се е вслушал в думите на държавния глава. Очакваме реакции и от останалите политически сили в рамките на 50-то Народно събрание, чието дни вече са преброени, вече стана ясно официално с подписването на указа на държавния глава. Изборите ще бъдат на 27 октомври. Борислава Алексова от Народното събрание. Пожарът в Рила под Черни връх, заради който в Дупница беше обявено бедствено положение, продължава да гори и вече обхванал над 50 декара горски масив. Надеждата на горските служители и пожарникари е, че днес ще успеят да го локализират. На помощ отново ще се включи хеликоптер. Заради сушата и ниските нива на другите водоеми, единственото място, откъдето той може да се снабдява с вода, е язовир Дяково. Изключително трудният терен не позволява участието на каквато и да е техника и една от причините борбата с огъня да няма успех. 80 души, пожарникари, горски и служители на Национален парк Рила и днес се качват високо в планината, за да се борят с огъня. Другият пожар, който гори под язовир Калин, е локализиран.
Втора поредна нощ, масирана руска атака срещу Украина. Най-малко двама души са загинали в Кривой Рог, родния град на президента Володимир Зеленски. Според местните власти, след ракетен удар са повредени жилищни търговски сгради. Няколко души са потърсили психологическа помощ. В над 10 области въздушната тревога продължава. Системите за ПВО в района на столицата Киев работят. Според генералния щаб, дронове летят в посока Херсон и Николаев. Москва съобщава за активни бойни сражения в Донецка област. След вчерашната руска атака, при която загинаха 7 души, върховният представител на Европейския съюз за външната политика и сигурността Жозе Борел призова за премахване на ограниченията, които Киев има към момента за използване на западни оръжия срещу Русия. В среднощното си обращение президентът Зеленски отново поиска оръжие с далечен обсег на действие. Камала Харис и Доналд Тръмп в спор за микрофоните по време на предстоящия дебат между двамата, насрочен за 10 септември. От щаба на кандидата на демократите заявиха, че искат микрофоните и на двамата претенденти за Белия дом да работят през цялото време на дебата. От лагера на републиканеца контрираха, че искат словесният двубой с Камала Харис да се проведе по правилата, по които е воден дебатът с Джо Байден. Това означава, когато единият от двамата кандидати говори, микрофонът на другия да бъде заглушен. Казусът възникна малко след като Доналд Тръмп се усъмни в безпристрастността на медийната група ABC, която е домакин на дебата и дори намекна, че може да го пропусне. Последните социологически данни показват, че резултатите на Харис и Тръмп продължават да са в много, много близки с лека преднина в полза на демократите. В ефира на Българската национална телевизия можете да проследите церемонията в Народното събрание, при която служебният кабинет в присъствието на президента и вице-президента ще положи клетва. Гледайте по света у нас и в 12 на обяд. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.